добре порасна в крайните квартали. Помня ясно за какво сме си мечтали. Живота има беди и богати, има много шмаки, има и тарикати. Знам добре порасна в крайните квартали. Помня ясно за какво сме си мечтали. Не ми обяснявай за кеш, изкарал съм го с много труд и пот. И всяко едно постижение струва ми скъпо в този живот. Гледаш червено Ферари пред къщи и казваш мафиот. Абе, идиот, живота ми не е на автопилот. Тръгнах от другата, знам, че боли да избухнеш и да си добре. А колада има 9 кръга, аз ги преминах брат и 9-те. Не дей да ме мразиш, че купил съм на жена си чисто ново Порше. Но жена ми като нямах нищо, в мене повярвай, в мен си закле. Сутринта излизам за МГ-63, но облязам с континентал Бентли. Вечерта с компетишън ми ентри, отгоре до долу облече съм в Енди. Живота има бедни и богати, има много шмаки, има и тарикати. Знам добре порасна в крайните квартали, помня ясно за какво сме си мечтали. Живота има бедни и богати, има много шмаки, има и тарикати. Знам добре порасна в крайните квартали, помня ясно за какво сме си мечтали. Много мизерия и много урод се научих за моите години. За имоти, пари и коли, прескачат се даже и кръвни роднини. Живота направи ме вълк, но аз не желая да съм като тях, защото нямах нищо и нищо на никой не съм взел на този свят. Вървях през тунелите тъмни нагоре, катерих и планините. Нито веднъж на приятелите ми не съм им заглеждал жените. Искам едно да ти кажа и чуй го внимателно и запомни го. 1+1 е равно на 2, но ти избра ножа и в гърба ми заби го. Предателите нямат място на масата, нямат място и до мен вместо класата. Ета да си го изяжда омразата, не ме сравнявай с тях, че тук няма масата. Живота има бедни и богати, има много шмаки, има и тарикати. Знам добре порасна в крайните квартали, помня ясно за какво сме си мечтали. Живота има бедни и богати, има много шмаки, има и тарикати. Знам добре порасна в крайните квартали, помня ясно за какво сме си мечтали. Кога ще ме водиш на чалга или на трап? Не знам на какво ми се ходи. Изпускам си повече, после ще звънна. Аре! На трап ли да ходим, на баби да се ловим, на чалга ще се колиме. На трап ли да ходим, на баби да се ловим, на чалга ще се колиме. Попек се колиме. Разполагаше с баварец, новата тройка, плюс 124 с най-яката девойка, пълен бизнесмен, тарикат даже свише бате бизнесмен, май не знае как се пише. Дърпам скъден до педеразите, почва да ме мъчва, не спираща на лазия. Костюми, Версачи, но по-често Samsung, моби фон Драгон, тогава нямаше Samsung. Бивш борецки боксьор и гребец, златен медалист, комарджия и крадец, с долари марки. Това е човека с рускини унгарки, това е човека, охрана, прислуга, дома му аптека с две думи. Това е човека. Искаш да от полицайите ли? Никъде не аз спирам, тръгвам. Дойдат, искат да. Живот като на кино, даже мисля да изпратя резюме на Тарантино. Спотник,
култура. На рамотата на Исус Скарфейс. Знае филма на Исус, но времената се смениха. Скуките се сбиха. Плаха е да спорт, идвай да ма гониш. Инфлация, заеми скандалите на курс. Ситуацията започна да мирише на банкрут. Мистер Беги мудро отново имал си план. Свил 5 милиона на приятел. Yes, of course. Преследвач, какво става? Идваш зад мен, а? Къде ще просто? Няма значение, сега ще бъда. То тук няма място. Ей, там напред. Ти не напред. Тук не се мина. Няма да стане. Има дай да слезем. Но ти ни просто отиде се на нас е хотел. Дай да слезем. Да, с личната карта, без да се разгърдяне. Възпитано, лична карта. Кажи, мъжа ми е турист, той ще дойде после, той е англичанин. Да. Коста! Да, по-шано маняк ще дойдат полицаите, ти няма си вързан, нали знаеш? А? За какво точно ще идват полицаите? Ко ще правиш, брат? Ко ще правиш? Дърпай на някъде, маняк. Ко ще правиш? Питам те, ко ще правиш? Не мога да обърна. Ко ще правиш? Дебел, давай. Пухчо, давай. Дай да ни правим суматоха, маняк. Трябва да паркирам шано. Ясно, мерси. Да ни правим суматоха, да ходя се наспивам аз. Ко ще кажете? Заради вас ме арестуваха предния път, заради те такива снимки. Дай по-шално. Ко ще кажеш? Искаш да вися в килиите пак, бърза, на? Хубаво. Остай тия снимки. Анди Руис, дай да ходя да се махам и вие дърпайте да не ми дойдат куките пак. Ко ще кажеш? Ай. Дай. Yes, of course. Просто, да виж къде съм мятал отива в другото ауди. Гледай, просто такива сега ще се каджив на хората колата. Гледай. Ево. Право, мятай се. Такова 400 евро. Леко, не дей блъска, бе. Къде блъскам? Окей, леко, не дей Къде отваря видя се да едно. блъскам? 400 евро депозит, никакъв проблем. Да. Да, значи. Тая скъдривата коса. Букук ли е? Тя Оригинал. аз казах, че трябва да изчакам да ме ги пратят и да ходя да ги изтеглят. Да ти ги пратят. Да. Що говориш глупости? Защото така да не съм се. Що говориш глупости? Казах, че после един приятел ще дойде. Чете сте не остана депозита от 300. Не знам, че нарочно го казах. Чете сте не. Че ги носи? Не знам. А? Те са окей. Леко, но не придушно.
Давай, тръгвай. Маняк, изчезва от тук. Маняк, дърпай от тук, ще ми дойдат полицаите предния път да това бяха. Дърпай, маняк, дърпай. Дърпай, ще ми дойдат полицаите заради вас, не е смешно, дърпай. Дърпай от тук, Няма тя на дърпай от тук, Маняк, дърпай от тук, предния път съм бил 15 часа бързам в килията заради вас, заради тия работи. Дърпайте от тук, отивам да спа, това ми стана. Дърпайте, ще ми дойдат куките. Слушай малко, отивам на хотел, няма снимки, отивам си влизам. Брат, качвам се, ще ми дойдат полицаите. Слушай, помнята, ще ми дойдат полицаите, брат. Предния път... Не знам, не помня. Слушайте, ще ми дойдат полицаите, ще сме някой тяло, платил съм глава. Искаш да ме вържат ли, брат? Не се дъхам, просто си отивайте. Където си ходите искате? Добре. Окей, отидете си в стаята, аз се нанасям шално, те не ме искат, платих през букинг, ай. Хотела, бе. Ето, бе, то сме... Как да ли го познавам, нали ми се обади на лайв? Добре, бе, тръгвай, ще ми дойдат полицайите, бе, брат. Ей, много си прости, махнете се, ще дойдат куките накрая. Ще дойдат полицайите накрая, имам дело за пробуждане към масов бой. Бой не е имало. Какъв масов бой, Ей, убиха ма Виж, от маме. палки. Не ме интересува, дърпай, бе, маняк, казвам си, писнаме, бе. Паркирай си някъде и си отивай, разбираш? Дърпай си, бе. Слушай, бе, маняк. Ай, дай, дърпай, майка ти ще иба. Ей, майка ми ще иба, аз на вас, ей, пешера си. Махай се от тук, майка ти ще иба. Ей, майка ви тъпа да иба. Връщай парите, майка ми ще иба, тия лапите са нормално тук. Момент, в който се опитват да открият две брезентове плътнища пълни с канабис. За последната година при полицейски акции в района на Петрич са открити и близо 2 тона. И колко те види по витушка, брат, с много пари. Ще ме гледаш да продавам френч роувъри. Белезо мацки, слушат хаос и носят сайси адски. Да не се види кой е на лайсни. Палят си гълфа и отивам хит. Те на бармана не давам бакшиш и ми е обиден. 20 години, брат, на този свят играя карти. От ответ не мога си купиш Астън Мартин. Две кори според за мутра напръскани в шан. Слушай, брат, какво правиш тук? Знаеш какво, Тяна? Слушай, сега ти обясня нещо. Нанасям се, сега ще ми дойдат куките. Тяна, мяна, искаш ли да взеят тебе вместо мен в килията, Тяна? Смешно ли ти е? За какво да взема? Смешно ли ти е, брат? Заради мен ли идваш тук сега в момента? Не. Дори ще паркираш, ходиш хотел или какво ще правиш? Не бе, имам работа. Хубаво, защото ми пречиш да паркирам. Тук ли ще паркира? Да. Бях си паркирал, това копеле дойде, обяснява се, му казвам да дърпа. Не съм го викал за снимки. Просто ми писва, разбираш ли? Просто ми писва, разбираш ли? Братле, мратле, брат, сестра. Слушай, лапитата не ме интересуват, заради тях ме арестуваха за тия лапита. Не, он е ден. Що? Няма да се обяснявам историята, що мой има новини, искам да се нанеса и да дърпам на някъде. Не ме интересува кофти-мофти, дойдат ли ми полицай, че има преследване, някой се обърне през таван и ще има дело за мъртъв полицай. Няма повече никой да ме бара, майка им ще иба, искам да отида в хотела, това не е фен среща просто. Ко да му кажа, брат, няма място да се нанеса. Ко става? Профил ще имаш ли да? Не, сега, знаеш какво, сега сплатих хотела, сега ще си искам парите обратно, заради вас. Що? Защото ще ми дойдат полицаите пак. И ще бъда вързан. Не, ще ги, аз бях вътре, вие бяхте вънка. Така. Сега се махам, сега няма да съм на този хотел, не мога да спа заради вас, повече Бургас няма да дойда и това е. Защото сте ненормални. Его, то няма работа да е тук. Гледай сега, ще ми дойдат куките. Това е. Разбираш ли? Важното е, че караш... Не е важното. Важното е, знаеш какво, че да спа в колата ли? Ай. Сега тая трябва да й кажа, взима парите обратно, вие ме изгостирахте. Не става, брат. Те постоянната си... Ме постоянно, немотстоянно, его. Виж го с очилата, идва и той. Да. Брат, сестра, ма не ме интересуват феновете, аз съм в килията, те седят навънка и си барат ташаците. Фенови, менови. Ей,
станаха 500 коли пак. Не бе, ще звъня на курвата. Отиди ми вземи парите от хотела, тръгвай, мръгвай, ти ще го правиш, 150 евро. Да, вземи ми кеша, да. Ела смиря, ела. Къде ще паркирам аз? Къде? Ето го остави, Къде? Къде е втория Ела телефон? двамата ще. Къде е втория телефон, бе? Изгубих си телефона, ама нека. Паркирай, тук, ще е тук до голфчето. Нищо няма паркирам тук, нищо няма паркирам. То с какво прави тази своя голф? Той е по работа. Каква му е работа, да? Много ми е интересно, каква му е работа на този човек? Сега ще го питам. Повече никакви снимки няма да се правят, съм Майкъл Джексън, оправите се, разбираш, правите си снимки с приятелките си. До крайно време. Гледай го, сота джета задръсти от това, другия задръсти от това. Как паркирал ти? Ме ли чакате? Кой чака? Кое е това нещо? Аз с тебе нищо лошо не Кое е това нещо, бе? Дай една снимка. Чингетата, кое е това нещо, бе? Кое е това нещо? Кукицата тук, кое е това нещо? Кое е това нещо? Кукиците са там.